Ето, стихчето се казва за боксьор и оса. Писане от идеята, че някой огромен човек може да бъде победен от нещо дребно и малко. И това казвам със стихчето боксьор и оса. Сред аплодисменти милион. Един боксьор става шампион. Той смята се за сила най-голяма и си мисли, че по-як от него няма. Надменно се надува и останалите хора псува. Той е едър, огромен и никога не е скромен. За всеки става много жалко, ако с боксьора се е скарал малко. Боксьора, важно и надменно, си върви в гората и на пътеката видял осата. Да я стъпче не успява и много побеснява. Боксовите ръкавици слага, бойни техники прилага, но осата спокойно си жужи, край главата му кръжи. През капиновите храсти осата гони той и се набоцкал на бодли безброй. Осата е хитра в тази ситуация. Тя лети към бодливата акация. С юмруци осата не намира, ръкавици в акацията раздира. Осата лети край бодлива тел и боксьора неусетно в нея се заплел. В тази гонитба боксьора губи сили. Накрая по темето осата го ужили. Той много се мръщи и си ходи вкъщи. Дълго псува под сурдинка, защото го е победила дребна животинка. Ихе-ихе. Браво! Я да видим за пеперуди хипнотизатори. Един професор пеперуди си колекционира. Своята къщичка в гората той си ги събира. Колекция от хиляди от тях се е събрала. И къщичката с пеперуди накацана е цяла. На професора така минавали мудните. Гъсеници и пеперуди се скупчат върху стените. Близо до къщичката изригва вулкан и наоколо светът с газове токсични е залян. От газовете вулканични пеперудите хипнотична сила добили и че могат да четат човешки мисли открили. Неочаквано човека го напада мечка голяма. За него шанс изглежда няма. Една пеперуда на мечката пред погледа се спира, вмиг я хипнотизира. Хипнотизираната мечка се търкаля, правейки кълбета и се блъска в едни дървета. После силно изквичава, с бързина на заек се отдалечава. Професора на пеперудите хипнотичната им сила открил и да се позабавлява решил. Отива на летището, без да взима билет. Успял да се качи на самолет. На летището служителите се държали като луди, хипнотизирани са от пеперуди. Един митничар кукурига и къде е не знае, а друг доста силно лае. Пътниците се тресат от смях и билет няма ни един от тях. Самолетът каца в една държава, в която войната гражданска с години не престава. От самолета хилядите пеперуди са разлетели. Войната с хипноза да спрат успели. Та страна управлява я диктатор брутален, но рояка пеперуди за него е фатален. Диктатора по площада тича насам-натам. С часове се щура в страх голям. Пеперуда му внушава, че го гонат бикове. И всяка минута диктатора надава викове. На диктатора спецармията жестока се разбягва без посока. Един от генералите да се бие сам не престава, че хлебарки лазат го, пеперуда му внушава. Пеперудите по света летят и в едно градче решили да се спрат. Градчето го владеят 500 бандити зли. Дали някой ще ги спре? Дали? Пеперудите на всеки бандит внушават, че го гони дух. И всеки бандит трепери с изосен слух. Бандитите имат диагноза. Това е пеперудена хипноза. Пеперудите градчето освободили и полета си продължили. Един град заплашва динозавър мутант. Динозавъра е 10 километров свръхгигант. Динозавъра като планина, висок е до небето. И на много хора гигантско е шубето. Целият рояк от пеперуди към динозавъра се концентрира. С пределни усилия успя да го хипнотизира. След пеперудени усилия бол, динозавъра е под контрол. Професора Пеперудко се нарича. Той своите пеперуди най-обича. Един ден на професор Пеперудко рояка успял да се прочуе на континент цял. Дали за постоянно от зори до мрак се ще хвърка хипнотичния рояк.
И Хихи. И